Ученици от Природно-математическа гимназия Никола Обрешков в Казанлък се включиха в национална инициатива за отбелязване на Световния ден за борба с диабет. Казанлък е един от 20-те града в страната, в които се състоя събитието. Организатори на проявата са сдруженията Диабет и преддиабет, за инсулиновите помпи, Асоциация Диабет тип 2, Българска асоциация Диабет и Национална пациентска организация. Акцент на инициативата тази година е солидарността с децата, които имат нужда от инсулинови помпи. Облечени в сини тениски, ученици от гимназията направиха син кръг, символ на борбата с диабета. Това е едно от най-честите заболявания. Чрез нашата подкрепа ние мислим за тези хора. А знаете ли във вашето училище дали има деца, които са диабет подбор? Ами аз лично не познавам, но ми казаха, че от малките класове, 5, 6 и 7 клас, наистина е имало много болни деца, за което е наистина много жално. В рамките на инициативата учениците се присъединиха и към посланията, които организаторите отправят към всички, които се интересуват и са съпричастни към този въпрос. Посланията на инициацията към вас са: можем да спрем диабета, ако сме заедно, диабетици, пациентски организации, училища, лекари, институции. Българите са достойни за най-съвременното лечение на диабета. Българските деца и младежи имат право на достъп до лечение с инсулинови помпи, подобно на връзниците си в другите държави на Европейския съюз. Никой не е виновен, че е болен от диабет. Никой не трябва да се срамува, че има диабет. Диабетът е диагноза, с която се живее пълноценно, стига да усвоиш правилата на контрола на кръвната захар. Всички диабетици имат право на равен достъп до лечение и профилактика, независимо от това в кой град или село живеят. Световният ден за борба с диабета се отбелязва с подобни инициативи в различни страни по света от 2005 година.